Здравейте хора! Както може би вече сте забелязали, новото име на каналата ми е Светослав Имов Tech and Photography Tips. Защо ли? Ако сте гледали по-предните ми видеа, ще забележите, че те са туториали за Photoshop, Illustrator и Lightroom. Може би не знаете, но аз от известно време се занимавам с фотография и би ми доставило огромно удоволствие да ви покажа за това как обработвам снимките си, как снимам и такива неща. Надявам се и на вас да ви хареса. Днес реших да възобновя поредицата от туториали с туториал за Google Nik Collection. Какво е това? Това са съвкупност от плагини на Google, които са напълно безплатни. Ви доставят огромно количество от филтри, които могат да се използват за да направите вашите снимки по-красиви. И не са като филтрите в Instagram. По-добри са. Нека преминем към туториала.
Надявам се това видео да ви е харесало. Кажете ми дали тези туториали ви харесват, да ви харесват и да не ви харесват. Пак ще виждате такива туториали, така че това няма значение. Но нищо, все пак ми кажете дали ви харесват. Благодаря ви, че гледахте. Долу в описанието ще може да видите всичките ми социални мрежи и новият ми сайт. Също долу ще оставя линк, откъдето можете да си свалите Google Nick Collection напълно безплатно за Mac и Windows. Благодаря ви отново, че гледахте. Ако искате още такива видеа, харесайте това видео и се абонирайте отдолу. Чао и до следващия път!